Здравейте хора, аз съм Турс и днес ще ви разкажа, че имам вече YouTube канал. Може да се абонирате на моят YouTube канал. Днес ще разгледаме една изоставена сграда, тя е малко по-надолу и затова трябва да отидем там. Хайде да отидем. Ето тази голяма сграда, днес ще я преследваме. Както знаете, тук се намира малко духове. И сега колегата ще я преследва цялата. Хайде. И настъпи моментът на истината. Сега дойде време да влезем в чупената сграда. Хайде! Сега се качваме по стълбичките, за да видим горния етаж. Хайде! Тук малко покуца има, но това за нас е покуца. Хайде! Ето както гледате, прозорците са малко чупени. Ето това помещение тук, където съм аз и колегата. Тук преди време, преди много години, беше пазар за дрехи. И така, да тръгнем към другата страна. И тук виждам една малка стая. Е там. Хайде да видим да я разгледаме. Тук има туалетна. Ето как виждате, туалетната. Ето. И да се изнасяме от този втори етаж и да тръгваме надолу. Тук, както гледате, прозорци няма, ако сте забелязали. Е тук навсякъде чупени прозорци, навсякъде. И тук също няма прозорци. Тук може да къде? О, не, тук има катинар. Ето кой. Катинар има тук. Няма може да с помощта съм си взел ето това прожекторче. Тук са правили кръщенията, както онен ден. Тук някакви колеги светят. Хайде да тук беше. Това е. Моля колега да наближи камерата. Това е. Това е забира. Където нали, сервират на хората. Тук има някакви обувки. Хайде да тръгваме. Тук не знам какво е това. Тук хора. Не знам какво е това. Ето, вижте го го. Така. И дойде моментът на истината да влезем тук. Хайде, идвай. Значи. Да ви казвам, че дойде и настъпи на мен. Тук има малко бани. Колега Дилазов. И ето това малко помещение е май баня. Това си малко маринки. И ето малка баня. И ето това е малка кръвица, както както
бях ви казал, че това е за умрели хора, май, така си мисля. И тук, по-добре да ви го казвам, защото не че ме е страх хора, обаче тук е за умрели хора. И даже както гледате едната гума я няма. И така. И това беше от мен. Абонирайте се тук в моят канал. Абонирайте се за камбанката и натиснете лайк. Това беше от мен. Чао!